Добър вечер. Това са новините на БНТ София на 1 декември. Нов търговски център отвори врати в София. Хиляди столичани в борба за промоции. Следват подробностите и още. Два нови търговски центъра отварят врати в София следващата година. Очаква се спад на наемите. Нов кризисен център за бездомници в София. Готови ли са в район Панчарево за предстоящата зима и ще бъдат ли отпуснати повече средства за снегопочистване тази година? Гледайте в новините на БНТ София. Поредният столичен мол отвори врати. Стотици софиянци дойдоха на откриването с надеждата да се възползват от промоциите. Молът се простира на 13 декара и е първият, който е разположен в южните квартали на града. Струва 135 милиона евро, а сградата е енергоспестяваща. Точно в 11 часа вратите отвориха. Магазините в новия мол са 120. Това го нарежда в първата петорка по големина. Уникалното в сградата е, че тя е проектирана да пести енергия. Сградата е енергоефективна. Заради естествената светлина от атриума не ни се налага да поддържаме толкова включени лампи като другите търговски центрове, така че консумираме по-малко енергия. Сградата е уникална и с това, че има двойна фасада, което също смъква консумацията на енергия. Втората по-важна разлика от другите молове е ориентацията. Както виждате от тук, това е целият мол. Няма други коридори. Не ви се налага да се губите наляво или надясно. Можете да застанете където и да е и от всяка една точка да видите какво става. Така че това е централно място за всички клиенти. За качеството на конструкцията гарантира Ели Егози, който е построил още един търговски център в София. Този мол е изграден по последни европейски и американски стандарти. Всичко е под наблюдението на общината и пожарната, така че, както виждате, всичко тук е много безопасно. Това е и нашият основен приоритет – безопасността на хората. Повечето клиенти днес обаче бяха дошли заради очакваните промоции. Пред БНТ2 казаха, че са склонни да похарчат максимум 100 лева. Някои търговци предлагаха до 50% намаление. По-специално искам да видя къде е техниката, искам да си взема един фотоапарат, да видя каква е цената, какви са цените по принцип, да видя ако така съм и по джоба, може да си купа нещо. Има 2200, както навсякъде и за всичко. Живота и в мола е така. В смисъл, всеки си намира неговия ресор там, неговата дупчица и си ходи по определени магазини. Не е да влезеш в мола и да обиколиш всички магазини и да купиш от всякъде всичко. Как ви се струват цените? Много е хубаво и много е скъпо. Строителството на мола ще приключи с 85-метрова офис кула от към булевард България. За БНТ София, Александър Марков. Въпреки кризата, до началото на следващата година в София ще отворят врати още два търговски центъра – на булевард Черни връх и на Околовръстното. Планира се да започне строителството и на трети в квартал Люлин. Според специалистите в бранша, инвеститорите предпочитат да завършат строителството пред възможността да замразят проекта и да изгубят вложените средства. Наемите, които собственици и наематели договарят, са ключът към това дали браншът ще продължи да се развива или ще изпадне в стагнация. От 2005 година до сега нивата на наемите са паднали с 50%. В момента те се движат между 20 и 70 евро за квадратен метър. Има много наематели, които не могат да си позволят да плащат примерно много високи наеми, които се очакват от собственици на търговски центрове, но те са важни за самия център, за да могат да привлекат повече човекопоток. Повечето търговци в моловете целят да привличат около 2500-3000 клиенти на месец. Максималният наем, който могат да платят, е до 10 евро за квадратен метър. Според специалистите, откриването на нови молове ще промени пазара в посока по-ниски наеми. Със сигурност за някои молове ще бъде доста трудно, защото някои търговци ще предпочитат да отидат в обекти, които са с по-добра локация, по-добра функционалност, естествено при по-добри цени. Ако молът е разположен на комуникативно място и има разнообразие от магазини, то наемите със сигурност ще са по-високи. Данните сочат, че в момента в столичните търговски центрове има едва 19 000 квадратни метра незаети площи. Общо за София, извън моловете, свободните площи са 145 000 квадратни метра. Един друг поглед към кризата. За втора поредна година в София отвори врати център за настаняване на бездомни хора. Освен топла храна, дебели дрехи и подслон, хората в нужда ще могат да се консултират и със социален работник.
Центърът разполага с 70 места. Той ще работи всеки ден от 18 до 10 часа на другата сутрин. Там нуждаещите се ще получат вечеря, възможност да прекарат студените зимни нощи на топло и закуска преди да напуснат. Социалните са подсигурили и комплекти топли дрехи. Новото е, което тази година ще бъде така въведено, че ще назначим социален работник, който ще работи между 18 и 10 часа на следващия ден и ще работи пряко с хората и по проблемите на хората, защото практиката показва, че те имат много и различни проблеми. Центърът ще посреща хората в нужда до края на месец март следващата година. До тогава ще продължи и кампанията на Столична община за безплатен топъл обяд, която стартира на 3 декември. Този проект се осигурява топла храна на 1350 социално слаби лица. Ще имат пунктове, 7 пункта на територията на София. Топлата порция, която включва проекта Социална кухня, ще включва само супа и четвъртина хляб. Възможност да получат топъл обяд ще имат всички, които поне веднъж през годината са се обръщали към дирекциите за социално подпомагане, както и онези, които са посещавали временните центрове за настаняване. За БНТ София, Деница Янкова. Най-големият район в Столичната община вече е готов за предстоящия зимен сезон. 24 снегорина ще почистват снега от територията на район Панчарево. Снегорините вече са в бойна готовност, но снегът още не е завалял. Затова от район Панчарево използват последните топли дни за есенно почистване на шахтите от листа. Предишни години винаги е имало доста голямо количество вода по Самоковско шосе, говоря. Тази година ги изчистихме всички шахти. Обилните снеговалежи миналата зима наложиха отпускането на допълнителни средства в района. Договорите с снегопочистващите фирми вече са сключени, като плана за тази година е разширен в посока вилни зони, които вече се очертават като целогодишно обитаване от хората и това налага да разширяваме и плана не само за снегопочистване, и за сметоизвозване. За тази година кмета на района си поставя за цел да не закъсняват с снегопочистването, както се е случило миналата. Най-критичните райони през декември 2011 са били Бистрица, Железница и Плана. Другия район, в който също така имаме кризисни ситуации, това е участък от околовръстното до село Лозен. Там е открит, в полето е и има много снегонавявания. На фона на тежката зима, аз смятам, че се справихме добре. Добре ли бяха изчистени улиците миналата година? Да, общо взето да. Не бяха много почистени, навсякъде беше много хлъзгаво и много често се налагаше да падаме. Обикновено тук е добре в Панчарево. И правят даже, вижте, че дупките ги запълних, така че тук кмета горе-долу се грижи. От кметството съветват хората да не изхвърлят снега от дворовете върху улицата и да не паркират автомобилите си на пътя, за да не се затруднява работата на снегопочистващата техника. За БНТ София, Карина Караньотова. Криминалните теми в емисията. Служители на ГДБОП Идея разбиха престъпна група, занимавала се с пране на пари в особено големи размери. При операцията са претърсени 5 адреса в София. Конфискувани са банкноти, фирмени и данъчни документи. Задържани са 3 души. Ръководителят на престъпната организация е 35-годишна софиянка, която Интерпол издирва от 21 ноември насам. В продължение на 2 години групата е изпрала над $5 милиона чрез незаконна продажба на лекарства по интернет. Майстори в столични автосервизи масово крадат гориво и подменят авточасти от колите, оставени за ремонт. Сигнали за това получихме на редакционната ни поща. Юлия Стефанова провери, наистина ли има такива злоупотреби. Често автомонтьорите източват половината от старото масло и само доливат от новото, без да сменят масления филтър. Обикновено за вложени некачествени части, да, имало е случай да източат гориво, да не сменят филтър. Просто това са дребни шмикери, които не са основното в нашия бизнес, разбира се. На подобни майстори можете да попаднете не само в малките квартални сервизи. По-малкият сервис, стремейки си да остане на пазара,
се опитва да си свърши съвестно работата, докато в големите сервизи, там където работят в повечето случаи наемни работници, там е възможно да се случат и злоупотреби. Изпатили се от подобни автомонтьори, много хора вече предпочитат сами да ремонтират колите си. За нов автомобил става въпрос. В сервис специализиран на дадената марка и отива за смена, примерно за даден консуматив и му изчезва друго. Замяна правата. Оказва се, че в момента няма никаква регулация, която да следи и контролира подобни случаи. Аз считам, че ако уеднаквиме условията, при които работят автосервизите, голяма част сами ще отпаднат, а другата част ще бъдат принудени да работят качествено. А докато се уеднаквят условията, бъдете на щрек на кого се доверявате да ремонтира колата ви. За БНТ София, Юлия Стефанова. Камерите за видеонаблюдение в Алма Матер ще бъдат увеличени. Решението е взето след кражбата на лаптопи на учени от ЦЕРН. От Софийският университет обясниха, че ще засилят видеонаблюдението, защото това не било първата кражба в университета. Свободният достъп на външни лица до сградата на ректората също било проблем, който създава условия за кражби. Това са новините на БНТ София. Ето какво остава да видите до края на емисията. Студена вълна обхвана голяма част от Европа. Масова прегръдка в Световния ден за борба срещу СПИН. Ден след като празничните светени на коледното дърво в столицата бяха запалени и сградата на президентството е с празнична украса. Премиерът Бойко Борисов замина на работно посещение в Съединените щати по покана на президента Барак Обама. Борисов е първият европейски лидер, който ще се срещне с американския президент във Вашингтон след преизбирането му за втори мандат. В срещите ще участват също вице-премиерът и министър на вътрешните работи Цветан Цветанов, министърът на външните работи Николай Младенов и министърът на отбраната Аню Ангелов. Бившият заместник-министър на външните работи Радион Попов е без опасност за живота след катастрофата вчера. Той е с леки наранявания. Оказа се, че шофьорът, който причини сблъсъка, е бил пиян с 1,38 промила алкохол в кръвта и без книжка. Заради катастрофата е било невъзможно Попов да бъде тестван с дрегер, затова му е взета кръв за анализ, за да се установи дали и той е употребил алкохол. Работата по случая продължава, води се следствие от полицията в Казанлък. Продължава издирването на извършителите на въоръжения грабеж в Централната обогатителна фабрика в Перник. Вчера 3 въоръжени с автомати откраднаха парите за заплати във фабриката. Откраднати са между 150 и 200 хиляди лева, но според управителя на фирмата точната сума все още не може да бъде установена. Действията по разследването продължават. 40-те бремени в столичната АГ болница Света София, които се натровиха с храна, са в добро състояние. Сред пострадалите има и хора от персонала. Лабораторните изследвания ще бъдат готови в началото на следващата седмица. Междувременно, след проверка на Агенцията по храните и столичната районна здравна инспекция, временно беше затворена кухнята, от която е доставена храната, за която има съмнение, че е предизвикала натравянето. Извършителите на атентата в Бургас не са граждани на България и не живеят в България. Това заяви в интервю за Deutsche Welle вътрешният министър Цветан Цветанов. Според него разследването тече и в момента, но без партньорство няма как да се стигне до разкриването на престъплението. Студена вълна обхвана Европа. Вятърът и снегът в Швеция и Финландия затрудниха транспорта. Особено опасно е движението в Северна Чехия. Хиляди домакинства в Естония бяха без електричество. Северна Русия е покрита с най-обилната снежна покривка за ноември от 50 години насам. Хиляди превозни средства бяха блокирани на шосето между Санкт-Петербург и Москва. За катастрофи, причинени от поледици, съобщават от германските провинции Бавария и Саксония. Снега парализира движението и в латвийската столица Рига и прекъсна електроснабдяването в Латвия. В съседна Гърция проливни дъждове и силни ветрове се стовариха върху Атина и полуостров Пелопонес. Няма съобщения за пострадали. В Испания заради ветрове, дъждове и снеговалежи е обявено предупреждение в 23 от 50-те провинции. На места ветровете достигат 70 км в час. 26 души бяха ранени и 30 арестувани при сблъсъци между протестиращите и полицията в словенската столица Любляна. В протестите срещу корупцията в политиката и обществените услуги участваха хиляди хора, освен в Любляна, още в Марибор и други градове. Насилието избухна, когато група хулигани започнаха да хвърлят камъни и бутилки по полицаите. Протеста беше не само срещу премиера Янес Янша, но и срещу опозицията и магнатите. Досегашният президент на Мексико Фелипе Калдерон предаде властта точно в полунощ на новоизбрания Енрике Пеня Нието на символична церемония в Националния дворец в центъра на столицата Мексико. Калдерон връчи националното знаме на Нието, който сутринта положи клетва в камарата на депутатите.
Студенти и доброволци на БЧК организираха флашмоб демонстрация по повод Световния ден за борба срещу СПИН на 1 декември. С запалени свещи в ръце участниците изрисуваха червена панделка за съпричастност в борбата срещу смъртоносната болест. В края на демонстрацията участниците се събраха за масова прегръдка под мотото "Прегръдката не е заразна". Тази година ние смятаме, че трябва нашия намек и послание към хората да бъде, че прегръдката не е заразна, т.е. на толерантността към хората заразени и да бъдем по-информирани, да знаем всъщност какви са рисковете, какви са опасностите, как може да се предпазим и всъщност, че самите заразени не трябва да се третират като аутсайдери и хора, които могат да ни с докосване и съответно с прегръдка да ни заразят. Следват секунди за още полезна информация за столичани. Утре от 6 до 19 часа се забраняват престоят и паркирането на автомобили на улица Иван Вазов между улиците 6 септември и Георги Раковски и на улица 6 септември между Генерал Гурко и Иван Вазов. От 5 до 20 часа има забрана за спиране и паркиране на улица Загоре между булевард Цариградско шосе и улица Цар Иван Асен II. До 24 часа на 3 декември се забранява влизането на автомобили в двете посоки по западното платно на улица Димитър Петков, между улица Враня и булевард Генерал Столетов. За втори пореден уикенд доброволци от София съдиха млади дръвчета в пустеещите земи край Суходол. Инициативата е част от проекта на организация "Зеления бор" за превръщане на изоставените общински земи в горски площи. Земята, в която ще расте новата гора, е с размер от 10 декара и е предоставена от Столична община. В пустеещите земи доброволците ще посадят близо 7000 фиданки. Ентусиастите получават дърветата напълно безплатно. След третата година фиданките, които са в разсадниците, не могат да се използват. Тоест проекта не се финансира от някой, ние отиваме и ги взимаме без да плащаме. До момента екодоброволците са засадили над 14 000 дървета. Само за последната седмица в земите до Суходол са посадени 3400 фиданки. Младите дървета са от специално подбрани видове, които да оцелеят в по-суровия терен. Имаме 5200, като около 700 или малко по-малко сме дали на хора, които в района тук по различни причини са искали фиданки. Няма да засадим всички, те ще презимуват тук и пролета ще досадим част останалите фиданки, които не успеем сега да ги засадим. Общината е предоставила и друг пустеещ парцел, който ентусиастите да използват. Той се намира близо до квартал Бакърена фабрика и ще бъде залесен на пролет. За БНТ София, Димитър Димитров. Тази събота в редовната ни рубрика "Гласът на града" ви предлагаме една различна гледна точка за книгите, хората и града. Антон Оруш продава книги от 3 години. Той е студент в Софийския университет, класическа филология. Завършил е класическата гимназия. Книгите са му страст. Казва, че в дома му стигат до тавана. Преди първи клас да вляза, аз можех да чета. И книги, така и тук. Най-търсени са развлекателните книги, домашни енциклопедии, самоучители по чужди езици и учебни помагала. Има и събития, които повишават интереса. Например, откакто мина кампанията за голямото четене, имаше тогава преди това майстор Маргарита и на изтока тая не бяха чак толкова много търсени. Четат ли по-малко хората напоследък? Зависи. Първо, аз смятам, че много от хората нямат и време, защото много хора вече работят и на повече от една работа. Освен това, зависи съзнанието на човека. Има книги, които може с едно съзнание, книги, които са с друго. Например, самият аз имам много книги, които отмятам за по-нататъка, защото смятам, че не мога в момента да им отделя подобаващото внимание. И така е, хората, ако са прекалено стесени, прекалено притесени, не има да седнат да четат какво ли не. Всякакви хора минават покрай щанда. Прави ми неприятно впечатление, че много клошари има. Това ми прави. Явно хората... Гледаш го нормално, добре изглеждаш човек и изведнъж бръкне в кофата, което ми прави лошо впечатление. Иначе градът се променя към добро. Забележките му са единствено към естетиката при санирането на старите сгради в центъра. От събитията на деня посочва бомбените заплахи в училищата. Това се прави, за да избегнат или контролни, или там някакви си правят майтапи. А деца го правят това, правят се и те на велики.
Антон колекционира стари модели телевизори и радиоапарати и книги за тях. Основател е на виртуален музей. Освен тази работа има и друга, отново свързана с книги. Библиотекар в филологическата библиотека на Софийския университет. След като от вчера коледната елха в центъра на София радва столичани, днес и сградата на президентството беше украсена празнично. 5 коледни дръвчета с гирлянди бяха поставени над входа на Дондуков 2. Част от красата са и 2 светещи пана с пожелания за Коледа и Нова година. Столичани ще имат възможност да се радват на празничната украса в София до началото на януари. Време за спортните новини. Свобода Маданска с акцентите. Добър вечер. И той, че Антонета Стефанова изпусна световната титла. Подробностите след малко. Останете с спортните новини от нашия екип. Хубава вечер. Добър вечер, следват спортните новини на БНТ София. Антонета Стефанова загуби битката за световната титла по шахмат системата нокаут. В Ханти-Мансийск българката отстъпи в тайбрека с половин на 1,5 точки от украинката Ана Ушенина и така изпусна световната шахматна корона. Продължаваме с футбол и новините преди утрешните осмина финали за Купата на България. Левски без Йовов срещу Черно море. За първи път от началото на седмицата Левски тренира в пълен състав. Възстановени са капитанът Станислав Ангелов и опитният Христо Йовов. В групата беше и Даниел Димов, който вчера се подготвяше на облекчен режим. Така Илиян Илиев ще може да заложи на най-добрите си изпълнители в сблъсъка с Черно море. Матчът Левски-Черно море е на стадион Георгия Спарухов. Сините за последен път ще играят на съоръжението в този му вид, преди да започне мащабна реконструкция по него. Тя трябва да стартира до началото на пролетния полусезон и да продължи до далечната 2017 година и пълното й приключване. Проектът за новото съоръжение ще бъде представен около Коледа, а до приключването на първия етап от ремонтните работи сините ще играят на националния стадион Васил Левски. Бразилският халф Самуел Камазола попадна в групата на Черно море за гостуването на Левски в първият осмин финал за Купата на страната, въпреки че е контузен. Юношеските национали Бекир Ресим и Атанас Илиев намериха място в групата за сметка на по-опитни играчи. Капитанът на тима Георги Илиев ще играе в двубоя, а ден по-късно ще се оперира от херния, заради което ще пропусне реванша, както и гостуването на Ботев Враца в шампионата. Естествено, че срещу Левски всеки състезател сам по себе си се мобилизира много повече, за да даде максимум от себе си. Без кардинални промени и с пределна мотивация за успех ще излезе Славия в утрешния първи осмина финал за Купата на България срещу Ботев Пловдив. След 8 поредни мача без победа, новият треньор Велислав Вуцов не вижда място за отстъпление, но и признава, че за един ден начало на отбора не може да постигне чудеса. Разчитам аз лично за себе си в момента на повече от 90% на късмета. Момчета знаят и виждат и разбират в малкото време, което имах да съм в контакт с тях, че са в едно тежко състояние и те и клуба. И аз им казах и съм убеден. И го казвам и сега. Славия ще излезе от това състояние, в което е. Без титулярът Тодор Недалев Ботев Пловдив отпътува за София. Наставникът Ферарио Спасов няма да може да разчита на младежкия национал поради контузия. Останалите футболисти са готови за матча. Естествено, че не очаква труден матч, също добър съперник, традиционно. Така, наясно сме, че за отбора на Славия това е един шанс да играят в евротурнирите, да стигат колкото си може по-далеч в турнира. Нашата нагласа е, така като във всеки матч, да излезем и след като сме гости, да направим всичко възможно да постигнем добър турнирен резултат. Левски Черно море може да гледате по БНТ 1 утре от 15:45, а матчът Славия Ботев Пловдив по БНТ свят от 13 часа. Владимир Зографски спечели 2 точки за Световната купа по ски скок от старта в Кулсамо, Финландия. Българинът взе 29-то място с общ сбор от двата си опита 152,3 точки на 142-метровата шанса. Канадецът Жан-Филип Люгелек донесе първа победа за страната си в Световната купа по биатлон при мъжете, като спечели спринта в Остерсунд, Швеция. След безгрешна стрелба и много бърза финална обиколка, той изпревари французина Алексис Бьов. Трети остана Кристоф Зуман от Австрия. Двама от българите, Владимир Илиев и Красимир Анев, се класираха за преследването утре, след съответно 43-то и 58-то място. БНТ 2 ще предава пряко в неделя от 13:30. Другите двама българи са Иван Златев 92, Михаил Клечеров 101.
Кристоф Инерхофер спечели спускането за Световната купа по ски алпийски дисциплини в Бивър Крик, Колорадо. Италианецът изпревари двама норвежци в крайното класиране. След него останаха Аксел Лунд Свиндал и Шетил Йенсруд. Времето на победителя – минута 41 секунди 69 стотни. Свиндал изостана с 23 стотни, а Йенсруд с 50. В генералното класиране за големия кристален глобус води Свиндал с 280 точки, вторият Тед Лигети с 170. Линдзи Вонн спечели спускането за Световната купа в Лейк Уис, Канада и записа 12-та победа на тази писта в дисциплината. Състезанието беше прекъснато заради гъстата мъгла на трасето и Вон бе обявена за победителка на основание резултатите до момента. Втора завърши Стейси Кук, трета Мария Риш. След финала Линдзи Вонн, която наскоро имаше здравословни проблеми, сподели, че това е най-трудното и състезание тук и изключително доброто познаване на трасето и е помогнало да спечели. Баскетболните новини. Отборът на Нефтохимик 2010 постигна 8-ма поредна победа в женското първенство. Бургазлийки разгромиха у дома тима на Рилски спорти с 81-41. В друг матч от 8-я кръг Левски се наложи над Берое Стара Загора с 76-72 точки. Прескачане на препятствия в столицата приключва състезателната година за конния спорт у нас. На закрития манеж на конна база Хан Аспарух участваха повече от 80 ездачи и коне от 7 клуба от цялата страна. Те мериха сили в 4 изпитания, като с най-ярка победа се отличи Христо Найденов с Карпе Дием. Тандемът триумфира в изпитанието с нарастваща трудност с височина на препятствията до 120 см. В надпреварата на юношите първият Владимир Симеонов с Вики Лаура. От тази седмица Българска федерация по конен спорт има нов председател. Това е пловдивският бизнесмен Тодор Гергов, който наследи на поста баща си Георги Гергов. След повече от 30 години в конния спорт, доктор Крум Рашков отстъпи мястото си на генерален секретар на дизайнера на паркури Теодор Шейтанов. Това бе всичко в емисията. Приятна вечер!